Здравейте! Вие сте треньора на Александър Ангелов, нашата млада надежда по скокове на батут и спортен талант на Еврофутбол за 2013 година. Представете се! Добър ден, казвам се Станислав Стоянов, съм треньор на Александър, треньор съм в главен треньор на спортен клуб Имидж Русе и помощник треньор в националния отбор по скокове на батут. Хващаме ви ден преди финала на държавното първенство по скокове на батут. Освен Александър, тук видях и още, да не кажа, десетки деца с вас. Вие от колко до колко години тренирате млади хора? От колко годишни? Значи започват от 3 и стигат до колкото могат. А как избрахте Александър? Вие ли го избрахте или той се срещна с вас? Как се срещнахте? Значи Александър, аз го видях и за мен той беше талант още в самото начало, докато го видях. Той беше талант, докато го видях още самото начало, с първото му виждане. Той каза, че е тренирал гимнастика преди скоковете на батут. Тогава ли сте се срещнали всъщност? По времето му на гимнастик? Не, той е тренирал гимнастика, беше приключил с гимнастиката, аз го заварих в залата по акробатика, беше в един ъгъл отзад в залата и просто му залетна този спорт нашия. Кои са неговите основни положителни качества с 3 думи? Умен, интелигентен, старателен, упорит. Той прави впечатление на страшно дисциплинирано момче. По неговите собствени думи той иска да стане треньор, да тренира деца. Намирате ли някаква връзка с това, че вие сте може би неговия пример? Говорили ли сте по темата? Дай Боже да съм му пример. Значи не мислим толкова надалеч. На него му предстои светло бъдеще, поне по моя преценка. Нека да изкара неговата спортна кариера и оттам нататък няма никакъв проблем да стане треньор. За него няма тайни. Кои са най-близките цели? Най-близките цели са световното първенство в София сега на 6 ноември. Медал. Дай Боже финал. И оттам нататък бежа работа. Стискаме палци. Какво даде програмата Спортни таланти на Александър и на вас като негов треньор? Значи на него тя му даде самочувствие, увереност, неща, които успяхме да допълня в неговата подготовка, които бяха на първи план. Българската федерация в принцип се грижи за нас, но тия бяха допълнителни, както знаете, излязоха там травми негови допълнителни, възстановяване и така доста спомогнаха за неговата подготовка. Много се радваме за това. Какво ще му пожелаете вие? Успех. Много успех и късмет. Най-вече късмет, защото той доста нямаше късмет. Пожелаваме му го и ние. А какво ще пожелаете на Еврофутбол? На Еврофутбол да е все така всеотдаен, все така любвеобилен, да поглежда към все повече таланти, като Сашо, както в нашия спорт, така и в други спортове, за да може и българския спорт да върви напред. А във вашата група от деца има ли следващ Александър Ангелов? Има, да. Има. Той така много гледа Сашо и върви много добре. Надявам се да се пребори и да бъде един от участниците на световното първенство. Стискаме палци, затова и се надяваме да бъде един от много добрите спортни таланти, бъдещи на България и на Еврофутбол. Благодаря ви за това интервю.